но почти го започвахме от нула. И затова лично аз не търсех толкова бързо голямата изява дори в България, защото един процес на изграждане на един голям европейски отбор сигурно трябва повече от 10 години. Така че тепърва предстои да радваме нашите привърженици, надявам се, с още по-силни изяви на европейските турнири, защото виждате, че границите на България са вече тесни за нас. Наистина такава хегемония не е имало в нашия футбол. Аз съм радостен, че успяхме точно на вечерята на тази 80 годишния да имаме това нещо, с което да дадем нашия дял в този истински празник, като се надявам, че на 100 годишнината вече днес ще бъде един от силните европейски отбори.